Emi dobra. Emi hovo, tugao otr. Добре, аз тогава се ми 30 ще съм пред кат утре. Ти ако искаш иди по-рано да ходиш, да хванеш ред там 6 половина, да, там колкото можеш да отидеш по-рано или 7 часа, да хванеш ред, пък аз 7 половина ще гледам да съм там отпред, за да може да скоя. Еми има, ама... Не, те без номера никой няма да иска да вземе, защото трябва да... Еми, да, ама те пък ако е отказна, че трябва да... Ще трябва да е такова, ще трябва веднага да се върят, иначе ако ги спрат тях без номера, и тях ще ги такова. Тях ще ги, защото тя не мога много да се движат без номера да направи да, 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 да. Еми, да, аз пак ще мога да се върна на обяд в обедната почивка, нали, да, да се пробваме пак, нали, ако има прекалено много хора и така. Добре, така се разбира, не се... Ми, аз не мисля, ама... Едно и толкова така да, да изкараме, къде да няма никакви хора да могат да се мине бързо и... Хубаво тогава. Сега и половина утре ще съм пред кат, нали? Ще ти, да, ще ти звънна, аз ще спра някъде там. Добре. Добре. Аз ще звънна като съм там преди. Добре. Ай, чао сега. Хвала, да, вие, чао, чао. Baby.